Здравейте, YouTube и Vivo. Аз съм Витуско и това е влог. После ще го правим. И това е влог 12 декември и... Да. Дей 4. После ще го правим, да. Днеска да скълна добре, запъхни се и... Да, всъщност, ако се питаш ли откъде намерих толкова вилсове, 70 или не знам колко вилсове. А всъщност, аз преди малко се върнах и сега ще отворим ютубето и ще видим колко вилса съм взел. Боже, хайде повърс. Да, и така. Това е YouTube. И не съм тъпирини, защото не толкова бавен нета. После ще се занимавам с бавният нет. Така се зареди. Днеска мина добре. Бизнесът да почне, ако искат да видите боя и да го кача. Ще го кача. 75 показвания. Вау! Ха! Днеска... 75 покани от пред. Та да, имах един отбор, който се нарича Еди Тим. А се спитат и Куско винаги ми е бил моя ник. Фъра, съкратим ми по флагдек. Харесам просто и да. Надявам се. А, да. И този Еди Тим са моите приятели, които ме рекламираха и спамеха. Което ме прави популярен. Вау! Онзи ден влогът ти най-спокания. Браво мен. Да. И днескашната тема ще... Съжалявам, днеска ми беше много заедени. Сега ще трябва да тема. Днескашната тема е... FDT, да кажем. Да, това е темата сега в годините. Та FDT, отбора, който сформирах, които ще ми помагат, и пак това са моите приятели. Снимахме се в Даскало. Мисля, после една нова поредица, която се нарича Лудницата, т.е. да прави влогове в Даскало, ще бъде Лудница. И ако искате, напишете в коментар. Да. Крайна седмицата ще го кача. Аз днеска снимах Лудница първия път, но няма кача. Беше тотална Лудница. Е, да, в тези тим сме аз, Метала 3Z, може да сте го чували. Той е много готин бич. Те, които са добри, че знаят за кой говоря, защото много хора го познат. Рокера... МТГ... Абе... Ще си ни стой ника един. Ще му викаме... Не знам... Как... И... А, майка в Канкър... Сани Беге и Дочено. Най... На първите бяха Сани Беге и Дочено. Все пак те съм разочено. Както я... Това е. Сега от телефона ще прехвърля снимки и видеота, ще ги направим в YouTube Bokime и тоест утре ще снимам пак влог. Аз съм така е чивали. Не е много важно, но да. Върхняк, айде. О, гае! Добре,